Днес президентът на Българския футболен съюз Георги Иванов Гонзо сеща ли се за драмите по неговото преминаване ключово в кариерата му от Локо Пловдив в Левски, където ти си? От Локо Пловдив там наистина се гордея с... И бех в началото на кариерата си. Там новаторство има. Имаше новаторство. Значи, сега ще ви кажа. Как е дошъл в Левски? Да. Значи, Христо Бонев е треньор на националния отбор. Поема националния отбор след Димитър Пенев. След Димитър Пенев. Имахме прекрасни взаимоотношения. Един ден ми вика, ти въртиш пари, не моля помогнеш на Локо Пловдив. Много са закъсали. Какво върта? Нищо не върта. И споделям с Стойне. Той имаше финансови възможности човека. Викаме, Стойне искат... Викаме, хубаво, ще дам заем на фирмата. Като изкараш, както обикновено се случи, като изкараш пари, ще ги върнеш. Взех заем от него и дадохме заем официално от $50,000 на Локо Пловдив. Да ги върнат след 1 или 2 години, не си спомням. Георги го предложих на ЦСК, обаче аз мисля, че взеха Жабов по това време в нещо него. Бургас. И го предложих и на Левски. И Левски, Желязко каза, давай го, аз го харесвам играч. И си спомням, отивам на Герена, Пламен Сираков, брат му на Наско, ма чака с джипката отпред и говоря с Томас и Желязков на пистата, до днешен си спомням. И вика, Лъчо, аз не знам ти какъв опит ще правиш с Локо Пловдив да го докараш, но ние повече от 220,000 марки нямаме. Няма как да платим. А те не ги приемат, ние вече сме говорили. Викам, ще видим, ще отида. Викам, там е Гошо Славков, спортен директор. Не знам какво правеше в Локо Пловдив по това време, спортен директор. Ради, треньор, Здравков и бум-бум под Балканската в Карлово. Те са на подготовка. Сядаме с Гуров, президент на клуба. И аз с тех тримата сядам, така и така, кое е общи приказки. Сега, и Ради, и Гошо знаят какво е да ти иска Левски или ЦСК. И хората, никакви спънки, да, ние сме окей, казват му на Сгоро, нека да ходим момчето да се развива. И Сгоро вика, аз имам нареждане под 300,000, или там решение, под 300,000 марки, не мога да викам, окей, дай стиснем ръце. 300,000 марки, 300, стискаме се ръце. Към Левски ти плащат 220 и аз ти анулирам заема към моята фирма, който е, по това време беше 80,000 марки, $50,000. И той гледа, ама как така? Имаш ли заем? Имам. Ето, вече го нямаш. И де-факто, ние инвестирахме като фирма 80,000 марки в трансфера. Естествено, благодарение на неговата игра и последвалия трансфер, който аз го организирах в Рен, успяхме да си върнем и то много повече тия пари.